Ja! Marco, o que foi? Give me some! Жамера, татък, завивай наляво! Ето, е тука. Това е моето интро. Така. Искам да оставите едно харесване, ако искате още. Тежко харесване, моля. Почваме ли? Господин Сгов. Атака! Human Fall Vlad, нов епизод, да бъде смърт, его, на? Да бъде смърт, значи. Вие сте голфаджи. Туш, взимам си топчета. Виж, ми така да играем. Чакай, в той топчета. Добре, давай. Айде. Аре. Това е малко малумно. О, браво е! Вие сте макиосник. Ако влезе в дупката, какво ще стане? Ще излезеш. Ама виж ти, отключи това. Отключи и напред. А Митко, къде е? Ами на кого му стана? Господин Венът. Супер, да. Лоудинг ли? Еми, да, трябва да излезеш. Няма какво да стане. Я дай го пребием с металната тръба. Да, пробваме. А, ало, той изчезна с моите ръце, изчезна. Направих всичко възможно да го спася. Е, премерим шпаги. Два штанга има аз. Да, искаш ли като рицар и такива да се засилям, се бутнем с такова. Готов ли си? Айде. Ама дай за острото напред. Не мога, състои мога. Дай, айде. Атака! Мръсничка. Искаш ли да направим сумо битка, който пръв изкара други от това светло-зеленото печели? Чакай. Ап, ама ти нямаш такива, не е честно, не ме държи с ръце, ало. Каква самобитка с тръби. Саши, виж ти. Можеш ма мръдна. Hello there. Съм железен. Как се играе тук това се? Чакай. Взимаш пръчката и удреш. Я, ударих те земята, чай също удара земята. Хатуш. Айде, гъга. Ама то това не става за трима. Що? Пишеше 4 човека пък. Ей, Нина, така малко макарена. Та господина оцели там дупката и се отвори. Майко, какво стана? Гледай. Holy shit. Това те изстрелва тежко. Ало? Чакай, а то ни връща в началото на левела, между другото. Ама и двамата ли успяхте да стигнете, бе? И да. Просто заставаш на копчето и то те гърми. Абе, мен не ме гръмна. Аз сам е гръмна. Как отекох стената? Има някаква елегантна музичка. Ей, Гина, моите митковци. Everybody put your hands in the air. Я спрят тази музика, че... Его е шампиона на народа. Айде, аз слуша спрях музиката, ама. Тук да кътнеш, Митко. Къде е топчето сега? Е, уж изпрях музиката, ма няма. Да. А, тама не... А! Какво стана? Е, ето чак, това тръгна без нищо да сме направили. Ма то, че е тръгнало, означава, че ще стане. Както виждаш, май не стана. Ай. Туш. Какво направи го? Аз не видях. Е, на тука трябва. А, пускаме много и се надяваме да дойде. Сега, обърни го. А, е пак умърни! Е така, а така! Ама то при мен въобще не се движи анимацията, че при мен седят прави. А така. И при мен се отправи, ама си ги представиш, че не са... са силите на видеоедитинга. Е така се отвори нещо. Ма това да, това не знам, що пиш за 4-ма, като май само за един. Точно човек, някакво... Няма да ходиш... А, мислих, че съм те фанал за газа. Йос. Гей! Митко! Чакай, не отичай! Ей, мана! Айде, скачаме. Хоп! За три! Ей, мана! Скачаме на три! На три парди. Ай-ай-ай! Отече! Чакай! Чакай! Макарена! Добре, дай! Закачих се! Така. Давай. А това е нашия голф? Давай. Жуц, е, тия сме ги тренирали вече, давай. Това вече сме го играли. Давай. Ама, нататък ли трахуем? Давай. Айде, Митко, ще се отдариш, скача? Е. Чакай. Ай. Много лошо. Много голям проблем. Трябва да свалиш, то стика. Давай. Топчето. Оп, чакай. Вот, а, трябва да целиш там това. Туш. What? Вие сте магик. Сте магик. Карах ли го, не видях? Да. Да. Така. You shall not
Добре. Ставай са махай. Ой, ой, ой. Той ще не били се? Да. Вау, майно. Припука ли те? Според мен не трябва Костана! Да... Костана! Трябва да избегаме от там. Той те се хвана от там. А той си отича на това ли да си виси? Да, да, да. Е, от тука трябва да е, да? Хей! Ай, Митко, идва тука. За клещите са бомбаш. А тия нива са много добри, бе. О-о-о! Сега ще станеш тьоинг! И тук. Как бе? Ха, Костана! Тук е легаторис и продължаваш, виж, цък-цък-цък, някакво скачеш. Цък-цък-цък. Ай на конча. Е, макарен. Ай! Тънга, гали, гали, боле, мана. А, май ще трябва тук да взем кутийките. Ало? Това е твоята кутия? Добре. Ой! Що да пусна така резко? И що те фана? Е, тук може. Сега ги нареждаме и се качваме върху тях, или? Според мен е тук за... Е, то с като ще е така да скокнем просто. Ага. Една-една, няма смисъл отно. Ширида Тетрис. Чиридис. Е, Митко! Що ми бутна, що ми губиците? Не сте готови! Що се бутеже? Ой, ой, тук стана. Стана щойник, ние се заклещихме, Митко. Трябва да помогнеш. Скачай нещо първи. Скачай нещо първи, Митко. Добре. Хайде, качвайте се на експрес пакта. А, аз държа. О, факир! Факир! Само тук... Може да се поведете пакта Airlines. Айде. Айде! Ей, мана. Заповядайте на пакта Airlines. Чакайте, ще дам малко назад. Качете се. Давай, атака! Готови ли сте? Давай, атака! Спорт! Атака! Давай, спорт! Дръжте се, момчета! Дръжте се, дръжте се! Мареми, дарама! Добре, бетон сме. Ай! Охо! Бърнахме се по капак. То добре, че да не стане друго с лоста. Така. Чай се взема с една кутика, сега сме, не? Продължаваме нататък. Туш! Така. Туш! Охо, тук ще има смърт, усещаш ли? Няма, бе, няма. Абе, аз не съм видял сега, ако пада. Не, сега ще разбереме, паднах току-що. Има, има сейф. Ой, майко! Ай, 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 аз паднах. Ой, майко! Как те припука това? Така. Измислих схемата, така. Сега, кой? Сега? Така! Е, утеч. Сега! Оп, добре. Чакай. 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 Чакай, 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 няма чакай. А, вие сте ма... Как те изхвърли като глида? Го бях изчислил в той второто. Гледай се, гледай се, никче. Стоя лоуки и сами нам, чакай, давай, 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 давай. За малко. Ето някаква муха го препляска. Оп. А, изи ми. Е, добре, аз съм тръшък, бе. Изи, бе. Его е. Елегантно. Вие сте магик. Чакай са. Ей, тук е. Я! Яс, отече. Ей. Чакай! Опа, купе. Опа! Чакай. Е, сега отекох много сгрозно. Лоуки. Лоуки ще бъда. Туш? Аре тук, дайте се редуваме, сега пак е Никича са пада. Да тако, Никич? Да не цъка там да вълхоства. Но то Никича не мога стигна до там. Той малко кому е трудно да натисна къде гледам. Не, ти се не знае. Да. Добре. Айде, аз натискам. Кво трябва да натисна? Ето и копче. А тая ръчка за кое? Копчето, копчето първо. Кво ще стане? Изхвърли топчето сега ръчката. Аха. Е, то път има анимация по... Не, чакай, бе, братко! Другия, next. Айде, ти си. Айде, моето момче, идваше тук, цъкаш. Чакай, чакай. Чакай се, да бъде смърт. Добре. Аз ти помогна малко. Чаках, че гледам контент, бе. Его на. Правим го. Давай, Митко. Браво, Митко. Се изсипа като джума в картофа. Да се търкавам по-бързо. Не е по-бързо. Как са с ръчички такъв? Хоп! О! Давай. Нагоре. Нагоре, ама. Трябва да се хванеш, да? Хай, дърто! Албе. Албе. Но ти е голяма главата, само се хваща. Никче ще отече там. Албе. Отече, Никче е бетон.
Спим, бе? А що? Няма отличен бутон. А, там все. Е, тук е, е, тук е. Какво висна? Дай ми така. Как гледаме за концерта да реши оттече? Дай, бъди велик. Mission failed. We'll get him next time. Топ! Е, макарена, макарена, макарена. Е, ма виж, е така спре. Ей, мере би, е, мере би, е, мара, мере, пара би, пара би, пара. Ти ми съм! Туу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 u Не излизате! Ето това за какво ти... Абе, абе, давай! И ми фоним още един път! Тако е са! Damn it feels good today! Абе, що не може си ви главата? Его! Искам си ви за главата! Мене ми трябва това! От главата ли ми подскочи? Не. Поне при мен да знам. Его е, на него не му трябва. Там ще спи сега куча. Аз глед са, ще мина от като агент Бонд, глед са. Имана, аз съм лоу кивал халец, чакай са. А? Няма глед какво става Джеймс Бонд, братко мой, няма какво стане. Тухва, чакай да си взема една тухва за, за някой таксиче. Е, не мога. Е, той ги е, човека ги е за такова. Тук да кътнеш. Не, той ги е, човека ги е за такова. Жуц! Жуц! Нагоре. Нагоре. Ха! Ай! Ко стана, Митко? Ако стана? Аха, разбрах какво трябва да стане. Айде пак. Уау! Е, баси тъпото! Нагоре! Да. Е, мана, аз съм горе. Не съм фанах. Е, аз съм горе. Сега сега да гледам контент. Бъдете, бъдете забавни. Не, nope. Митко? Що се държи за това, Митко? Не. Nope. Той ще трябва пуст... Ааа! Здрасти, Митко! Ааа, съм ето го господина! Браво, браво, Митко! Панах се! Браво, Митко! И другия бълхалец! Я! Той ще излети от тавана, гледай го! Бащам те! О, майко! Държи, ме! Има игра! Браво! Много добри! Разтегнах сухожилие! Чакай! Чакай! Само не те да буташ там, а? Ще трябва да влезе, мисля, че всички тука. Така ли? Да, да, да. Как? Дайте някой да, да хване това. Главата ми е по-голяма от дупката. Чакай. Чувал съм го това. Дръшам го, дръшам го. Я съм първо ти влезе вътре. Давай, тръгвай. Казах ли ти? Тръгвай. Тръгвай. Ауч. А как да тръгнем? То няма стане нещо. Не мога да бъдна! Трябваше с голата напред да се фрлиш. Няма побутни малко. Така Мики, да че аз съм прави да го побутнеш. Че държа топ. Мога да не вляза с вас, момчета. Чеса, към без края и отвод! Никич, влизай! Чакай, що въртиш, бе, Митко? Влизай, щото се изпуснах. Е, мана, виж колко съм елегантен, аз влязах. Влизам с едното кръче. Давай, давай. Чакай, чакай. Газягата, газягата не влиза нещо. Е, бе, тръгвай си какво? Дръж се така. Не мърдете, не мърде, не мърде, не мърде. То ние не искаме да му мърдем. Не дишай. Не дишай. Ние сме под карантина в топката, давай. Вече се издушваме, фърли се с главата напред като мене. Я го боб, мъж друг. Няма пар дишай. Добре. Еми. Не мога. Еми, бойс. Токс, бутай вичка напред. Айде! Жаме нататък, завивай наляво! Кво стана, бе? Аз съм без топка, ало! Ви сте без топка? Ало! Как да завия, бе? Надясно цъкаш. Е, what the fuck? Това ли ще е? Кво стана, бе? Мен ма бутна без топка, те заминах по-бързо от вас. Аз изгледах от играта, бе! Ами то, това беше левела. Това е левела. Това ли беше? Да. Ясно. Пръстете подиалки се, абонирайте за нашите бълхалци, то ще ги има в обват. Ай, гъга!